С днешния анекс се постигат по-благоприятни условия за работещите в сферата на образованието в Димитровград. Документът, който е неразделна част от общинския колективен трудов договор, определя по-висок размер на сумите за професионално-квалификационна степен, лекторски часове, на ваучерите за храна и на разходите за транспорт, спрямо договореното в Националния рамков трудов договор. Благодаря още един път за добрата комуникация, за съвместната работа, за диалога, за чуваемостта, за разбирането. Мисля, че това е правилният път, по който всички трябва да вървим, включително на местно, а и на национално ниво. Учителите ще имат и допълнителни 2 дни годишен отпуск. Ние не прекалихме с увеличенията в този бюджет, защото ние знаем какво е в този анекс, защото ние знаем какво е положението и няма да влизаме в положение на администрацията и на първостепенния разпоредител. Но това, което наистина е важно, учебният процес да не се прекъсва, да бъдат децата огрижени и възпитани така, както искаме да бъдат за бъдеще. Всички знаем колко трудно става със всеки изминал ден. Това, че в държавата ни няма бюджет, че няма много други неща, които би трябвало да има, е от една страна, и от друга страна, разбира се, с най-скъпото, с което ние, да го кажа, работим и сме заедно в училище, това са нашите деца. Договореностите и анекса влизат в сила от 1 януари 2026 година.